Здравейте и добре дошли на нашите зрители в списание Български предприемач. Днес на гости ни е Алекс от ArtDoc, която ще ни разкаже малко повече за приложението на чат-ботовете с изкуствен интелект в обслужването на клиенти в сферата на преводите и легализацията. Алекс, благодаря ти, че прие поканата ми и добре дошла. Благодаря за поканата. Много се радвам да съм тук днес с теб и с вашите зрители. Прекрасно, Алекс. Темата за изкуствения интелект ми е любима, така че със сигурност с нетърпение очаквам да отговориш на следните въпроси. Супер. Нека започнем с това как се роди всъщност идеята за създаването на Артина. Всъщност, последните месеци и години преди да решим да създадем Мартина, забелязахме една нарастваща нужда на клиентите ни да получат отговорите си бързо, в реално време, нали, веднага. Това не е нещо типично само за най-младото поколение. Сега всички искаме да си получим отговорите на въпросите веднага. Имахме няколко възможности за различни технологични решения. Ние в ArtDoc прегръщаме технологията, така че веднага знаехме, че ще се насочим на там. И четейки проучвания относно, например, до 2025 година се очаква 50% от продажбите да се случват чрез чат-ботове. Има нарастване на така наречения conversational commerce, т.е. продажби, които се случват чрез чат-ботове, дори чрез тези гласовите Alexa и така нататък устройства. И следователно казахме, окей, нека да пробваме това решение. И така се стигна до Артина, от Арте Док, Артина, която всъщност наистина тя е за обслужване на клиенти, тя не е чатбот за превод, това искам да стане много ясно от самото начало. И тя е 24/7 на сайта ни, за да може да отговаря на най-честите въпроси на нашите потребители на сайта, потенциални и настоящи клиенти. Добре, супер, много интересно. Ам, Какъв е всъщност приносът на Артина специално в това да улесни комуникацията на клиентите с вас, ArtDoc, като агенция? Всъщност основният принос е това, което нали, загатнах в първи отговор, беше това незабавно даване на отговори. А, Интересното е, откакто Артина е лайв на сайта ни, имаме поне 400-500 въпроса, които са зададени в 2, 3, 4 часа през нощта. Тоест, това е доказателство, че хората искат в момента, в който те се сетят, в който съзнаят, че имат нужда от превод или от легализация, независимо къде се намират, включително, нали, по света, те могат да влезнат и да попитат Артина и да получат своя отговор. И това значително намалено време трябва да чакат да отворим офиса, да говорят с колега. А плюс това много хора в днешно време мисля, че предпочитаме комуникацията така чрез чат, отколкото по телефон. Да. А, и всъщност това не мисля, че е най-големия и принос относно клиентите ни. Относно вътрешно фирмено също е много интересно, защото по този начин колегите ми могат да се фокусират още повече върху идеалното извършване на проектите за превод, отколкото да се разсейват непрекъснато по телефона. Супер, добре. В контекста на компанията и нейната мисия и цели, как се вписва Артина в тях? Всъщност, ArtDoc от самото начало на създаването си, ArtDoc съществува вече 24 години. И преди аз да дойда във фирмата, винаги мисията и целта е била приемането на иновациите и на технологиите, за да можем да предоставяме не само по-добри преводачески услуги, а и да улесняваме клиентите. Винаги сме се стремяли да създаваме решения, които са към клиента. Т.е. как ние можем да улесним него
Ам, Наясно сме, преводите и легализацията не са най-атрактивното нещо, което човек може да има нужда. И когато ние положим усилия това да се случва по-лесно за клиента, наистина смятам, че това е в сърцето на нашата работа. И така, че Артина се вписва много добре в тази наша мисия и целта ни да улесним хората. Добре, прекрасно. Алекс, споделя ли сте, че откакто Артина е лайв и обслужва клиенти, тя вече всъщност успяла да обслужи 13 000 потребители за 8 месеца. Какви са най-честите въпроси и проблеми, с които потребителите така пишат на Артина и как тя успява да помогне на тези потребители да ги решат? Няколко, първо едно допълнение, наистина за 8 месеца, 13 000 потребителя, вече сме на колко, 10 месеца, 10 месеца и половина и Артина вече е обслужила над 18 000 потребителя, Браво. така че наистина бройката е много голяма, което нас много ни радва, защото очевидно имаше нужда от такъв инструмент в преводаческата индустрия в България. Така че това е първото допълнение. Относно въпросите, най-често клиентите ни питат относно срокове за превод на документите, ценово образуване, как се таксува всъщност превод. В България по БДС, български държавен стандарт, превод се таксува на една преводаческа страница готов превод. Това са 1800 знака с интервалите готов превод, което много хора не са запознати, когато не са се сблъсквали с нуждата от превод. Също така Артина ги консултира за процесите за легализация. Ако някога ти си се сблъсквал лично сам с нуждата от легализация на документи, знаеш, че може да е много объркано. Дипломата преди се легализираше на едно място, сега се легализира в НАЦИТ, нали, трябва апостил, после заверка на превода и така нататък. И това наистина са и най-честите въпроси, за които хората се обръщат към Мартина, защото и са най-големите им нужди, болки, проблеми. И тук само като забавно така допълнение, много интересно, че имаме и много забавни въпроси към Мартино, с гледна точка на кой е любимият ти филм и подобни. Така че хората наистина могат да я питат какви ли не неща. Добре, много интересно. Всъщност, каква обратна връзка връщат потребителите и вашите клиенти за Артина? Хората за сега са с доста позитивна обратна връзка. Надявам се, ще продължа така и за напред. Имали сме хора, идващи в офиса, клиенти, които ни споменават, че са питали Артина и са научили, че това така трябва да легализират документите си. Затова сега идват да ги донесат и да направят поръчка в офис. Ам, Всъщност, хора са споделяли и една друга функционалност на Артина е възможността да потребителя да попълни форма за запитване директно в чат прозореца. Това спестява на клиента, не е просто линк прехвърляне към отиди на тази страница да попълниш еди коя си форма, директно в чата се отваря, което много често го виждаме да се използва за заявка за устен превод, например. Ам, и това сме го видяли, вече над 120 форми за запитване за устен превод са попълнени и хората са много доволни от тази функционалност, тъй като там се задават всички въпроси, които иначе нашия експерт от отдел устни преводи трябва да им се обади, да зададе и оттам сме получили наистина позитивна обратна връзка също. Добре, много интересно. Алекс, предстои ви конференция в Рига, на която ще представяте Артина като ваше творение. Какво планирате да споделите на тази международна аудитория, пред която ще презентирате, за възможностите и за бъдещето на технологията, която всъщност е изкуствен интелект в специално вашата индустрия, именно преводаческата? Всъщност, само да кажа, тя конференцията мина преди няколко дни. Е, Така че, но
имаше конференция, представихме Артина, беше в Рига, бяхме поканени от Европейската асоциация на езиковата индустрия Елия да представим нашето технологично решение чатбот за Customer Support Артина. И всъщност конференцията беше чудесна. Отзвука от присъстващите след представянето на Артина беше страхотен. И това, което споделихме и всъщност което беше новото, е точно използването на изкуствен интелект не за процесите на превод, а обърнато към клиентите. И това е действително една иновация, която беше интересна на всички представители на международни преводачески агенции от цял свят. Буквално след конференцията си говорих с един господин от Египет, който също беше заинтересован за тяхната преводаческа агенция. И всъщност, връщайки се на отговора, отговор на твоя въпрос, споделихме точно това, че не трябва да се ограничаваме. Изкуственият интелект е едно богатство, което ние трябва да се възползваме, трябва да се научим да го използваме. И ние правим това не просто в процесите на превод, а в улеснението на нашите клиенти. И това споделихме и това беше прието много въодушевено. Прекрасно. Наистина много интересно. А, добре, за финал, Алекс, как виждаш ти в бъдеще изкуствения интелект и неговото приложение от една страна в други аспекти, може би на самия бизнес на преводаческата агенция, от друга страна да надградите това, което вече имате? А, принцип, сега имаме големи планове и за развитието на Артина, както споменати, и за изкуствен интелект като цяло в преводаческата сфера. Както казах преди малко, не трябва да се ограничаваме, не трябва да си заровяме главата и да се правим, че това не се случва. И това е валидно за всички сфери, включително и за преводаческата сфера. Относно Артина, в момента тя е налична на български и на английски език. Планираме разширяване на още 7 езика, за да можем да отговаряме на нуждите на клиенти от все повече и повече държави и международни пазари. Относно изкуствения интелект в иначе работните процеси, там също, например, предоставяме услуга за невронен превод с експертна редакция, която спестява на клиентите ни време и средства и усилия. И всъщност това е нова услуга, която сега влезна от преди месец-два в нашето портфолио на услуги. В една от следващите ни прояви, може би Таня ще може да разкаже повече за тази нова услуга. С най-голямо удоволствие. Ще очакваме с нетърпение. Благодаря ти, Алекс, за включването и пожелавам успешен ден и все повече изкуствен интелект. Благодаря аз отново за поканата. Беше наистина удоволствие да споделя малко за нашата иновация Артина. Благодаря ти и хубав ден и на теб. Успех!